Значи, идва някаква си женица там Абсолютно, да. и обяснява на вашата съпруга, която е току-що родила, още Да. не се е възстановила, Да. че ще подаде сигнал до социалните, Да. само защото тя има Да. четвърто дете. Задавам въпрос на вашите зрители, за да се замислят, да се поставят в това положение, особено родилки, майки, как биха се почувствали, ако дойде социален служител и им го каже това нещо. Жена ми се разтърпери, тя ми се обажда по телефона и казва, тук иска да ни подават в социалните. Отивам аз на лична среща с тази служителка. Отивам при нея и тя ми го казва в прав текст. Че дете, което се ражда в семейство, където са 3 и повече деца, изпадаме в програма по превенция от изоставяне. Тоест, понеже има риск, четвърто дете, може да не можем да си го гледаме, тя преценява, че трябва да се случи такава превенция от изоставяне. Опасност. Българи, където страдаме от демографски срив, казваме, че нацията ни се затрива. Българско семейство ражда четвърто дете и вместо да дойде някой да те потупа по рамото, майката да дни, аз съм бащата да дни, принципно сме никой в родилните отделения. Никой не дойде да потупа моята жена по рамото и да каже, браво бе, българска